ръцете мия, това, което си ти. Прегледнах те, попитах те, оговори ми, че дяволът си ти. Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Камен, заедно с Диаманте. Здрасти, драго ми е да ви видя вас на нашето събитие. Как се чувстваш така облечен, целия в бяло? Ми страхотно се чувствам. Той клипа ни е такъв целия в бяло. Ли пропагандираме ангелите, дяволите. Ма, кое по-скоро, ангелите или дяволите? Защото дявол си ти звучи доста добре. Ами една симбиоза такава между ангелите и дяволите, защото прекален ангел, нали знаеш, че Бог не е драк. Как се чувстваш като единствения R&B изпълнител в картела? Ми супер се чувствам. То е хубаво, монопол. Добре, кажи ми, каква е следващата цел твоя, която искаш да постигнеш от тук на седне? Ми цел, обичам живота, влезе в MTV. Сега целта е това видео също да влезе в MTV, защото не знам кой ще... Нали, два пъти песен на български в MTV не е имало, така че това ни е целта за тази година. Лесно ли е всъщност да пробиеш навън? Зверски трудно е. Обаче ние се бориме с зъби, ногти и с което трябва. Ето, сега ще видите клипа след малко. Напълно на европейско ниво, на световно дори бих казал. Много се работи с Шошо. Е много професионална работа от негова страна. И ние влагаме всичко възможно, за да могат да станат възможно най-добри продуктите, за да може да предлагаме това качество, което идва отвънка, за да може сме конкурентни навънка. Кой те подкрепя в тези проекти? С кого работиш? Ами Картел Рекърд са изцяло зад мен. Кирил Георгиев и Мартин Колумбиеца по-скоро го познавате. Те са продуцентите на Картел Рекърд. И така много стабилно седят зад мен. Нали? Идеите са от мен, оттам нататък те осигуряват начините, намират как да станат нещата. И така аз пак ще повторя, смятам, че е добре да се справим. Ще по форумите в интернет, че всички се възхищават на стила ти, на обличане, на поведение и всичко останало. Имаш ли някой, който да се грижи за това или разчиташ изцяло на себе си? Ами, това е както все едно някой да ти се грижи за музиката, за да си ти, да си истинският ти, нали, това, което си да се чувстваш добре, като излезеш на сцена или няма значение къде, ти трябва да си облечен така, както ти се чувстваш добре, както се чувстваш истински. И така, музиката също. Разчиташ на себе си? Разбира се. Можеш ли да ми запееш един припев, който ти си прецениш? След малко ще се случи това, като излезем на сцената. Съвсем наживо. Да.